Виж, който не иска, нищо не правим ясно. Чакай сега да го изчистим. Добре си, нали? Не, Що бе? защото не обичам аспирин. Няма аспирин, бе, къде биде аспирин? Ето това е аспирин, ето това. Аспирин ли? Не е аспирин, бе, пиле. А къде пък си виждал аспирин през живота си? Това е наясно. Не, това какво е? Искаш да кажеш спирт? Това какво е? Кислородна Риванол. вода, това е риванол. Ти нали знаеш? Нали ще ми станеш мой помощник? Как? Не знаеш, Не виж. обичам ливанол. Що? Той само виж така. Нито ще къде, нищо не проблема. Така не обичаш аз не обичам да стискаш. Ма не стискам. Така. Чакай ми. Така, не стискам. Спокойно. Ко стана сега, Спира? Ето го лепило. Ще пъна ли? Не. Не искам лепило, не обичам лепило. А искаш да ти тече главата? Ти не знаеш какво ще правим, мрънкосваш. Що мрънкаш? И ти не знаеш. Не обичам лепило. Тя е приятеля. Той е така. Той е така. Той да залепим на крил. Еми, дръпни се, моля. Добре. Защото точно опираш в ръката. Чели. Не, аз уж го затоплях. Малко по-надолу го срежи, Еля. Да, гледам да ни тече много пък. Не искам. Чакай да ви Ай, сега почваме мъжка манипулация, като на войниците рейнджери. Тихо, че филма няма да се получи. Не мърдай, не дишай. Трябва да го за... На рейнджерите ли? На рейнджерите. Не мърдай. Да фани. Дишай съвсем леко, защото е много важно. Да не мърдаш. Станеш войник. Виж? Може да дишаш, но лекичко. Не мърдай. Дръж му гърба, защото отива назад. Краси. Но главата му държа. Главата му не ми причи, защото той се навежда назад, не мога да... Разбираш ли? Опри го, да. И беше леко. Ама аз не искам да ми прави. Ти знаеш ли какво имам аз? Виж на моята глава каква голяма риска имам и мен така се мали хлебиш. Ме ма блъсна автобус. Като бях малко по-голяма от тебе. Виж? Така се поумнява. Ама аз не искам. Чак сега не ме приоритети, няма станеш рейнджер. Подпирай се там, дай. Ама аз не искам да стана рейнджер. Айрон Мен искаш ли? Не. А какъв искаш да си? Плюшена играчка. Да. Ей, сладурче. Плюшен мечо. Тъжила за тебе, бе, да. Спари. Ей, спирам една секунда още. Айде, залепена е тиквата ти. Ръб с ръб да фани. Искам да спре. И спрях, ето. Ай, той сега не мърдай. После трябва да напускаме още малко да изсъхне. Не мърдай тези косми да не се фанат. Да си го скъса, виж. Ти сега, стой малко сега, мирувай малко. Сега трябва малко да Малко подвижиш. мирувай да могат да фанат хубаво ръбо. Я да те видя? Перфектен си, страхотен. Виж аз как имам, виж? Ето тук. Аз така имам. Не дай ме ръкавите. Ще дам чисти. Мали, я дам там отдолу. Дай ми Само тези оператор. сега, вижте какво Ти го има. има. Слушай се. Ето. Аз не искам те. Тя не какво искаш сега тези. има? Искам другите. Добре. Те другите са за други Обаче деца. Страшно си бръчка челото и Искам това... другите. Той тук няма какво да бръчка. Бръчка ли така като прави и го виждам как се отваря. То са фана, няма да Ама мърда. аз искам не бра. Кой искаш се? Аз искам другите. Можеш ли още повече да го Не, то ще изгради такъв. Ти няма как да... Такова, трябва да изгради такъв, въпросът е да е равно. Не искам да ме бръсна. Това за да можеш да си миеш зъбите. Как ще си миеш зъбите? Затвори очите. Ти му служи на очите, аз държа косата. Чакай за клипа на Hansaplast да направим реклама. Ето го продукта.
Чакай, бе. Чакай, ще влезеш в очите. Това е като лак за ногти, бе. Ето. И е готов. Как можа? Чакай сега. Това ще напръскам. Не пипай ли? Не искам. Искаш не Добре, какво ти... Какво? Не го карайте да плаче сега, да се Какво гърчи. има? Моля ти се, не дей сега излагация. Готов си. Не пипай сега. Не дей човекът, виж корема на човека. Криско, човека го боли, дето го натискаш. Я го вдигни. Готова ли е? Ти с Ще крокодил. да кажа какво потича на това. Ай, готов си. Няма нужда от микропласт от нищо. Добре, това го... Айде сега, добре. Криско, това ли пило, ще си го вземете за вкъщи да си имате. Готов. Да залепиш на майка ти устата, като ти се кара. То веднъж като се отвори, повече. Виж, лака за мен. Виж, как ми се ти наоколо. Аз Елия, като я запечатам край. Я го вземи момчето да видим. Ето ти. Това да пригледаш сега, човек. Ето. Слагай ръковицата. Чисти бе, аз ги взимах от кутията, виж, има талк даже. Какво? Талк имат вътре. Пудра. Ще мръсни. Замърсни. Какво има? Талк се казва, за да не ти залепва ръкавицата. Ето, сечи си хирург. Ето, пригледай човека, готово. Чакай, после си да ги сложа. Добре. Ама искам това и нещо- другите. То е също Да. като Той е то пише каноколит на него. Ето, виж, Папа, почти ще можеш да го разтворим купиш. само една. Кое? Свършиха ми, една ми остана само. Едничка подарявам ти. Една. Давам ти. Той е кацабав и можеш да го къпиш абсолютно всичко. Разбираш? Да.